лош. С горски плод. Истински професионализъм. Дани, много хора знаят, но ако може малко така в детайли, може някой днес да си открадне нещо евентуално от това, което ще ни подготвиш. Разкажи ни какво си ни приготвил. Значи, разбира се. Подготвили сме един боб, който е нещо средно между яхния и чорбани. Той е една идея по-гъст от чорбата. Дали има хубава запръшка с всичките неща, джон, червен, пепер и така нататък, но е по-рядък от яхнията. И за да може да се яде спокойно, не е като на фурна. Но въпросът по-интересно в него е, че има манатарки и еленски бут. Те се готвят, самия еленски бут е много специфично месо и се готви много дълго време. И това ние първо запържваме зеленчуците, слагаме манатарките и еленски бут. Те го готвим поне 2-3 часа, докато месото напълно не почне почти да се разпада.
модул демо ни е сварен, след това го събираме, правим една запръшка и става феноменален демо.